Здравейте, мили хора! Слънцето е източник на нашата идентичност и индивидуалност. Показва характера и качеството на нашите духовни възможности. Да знаете, ние не сме просто коя зодия си. Зодия означава слънцето ти в кой знак се е намирал, когато си се родил. Слънцето е в знака Рак от 21 юни до 20 юли. Слънце в Рак ще подкрепи или раздели категорично всяко наше решение, емоция, мисъл и чувство. Ще му придаде доза сетивност и отлична интуиция или много силен определен инстинкт. Рака засяга в човека чувството му за съвместимост и принадлежност, майчинството и грижовността, отношението към себеподобните си. Това означава, че интуитивно или инстинктивно ще търсим душевни качества или тип емоционалност по съвместимост и това ще е силен ориентир за вземане на решения. Означава още, че ще търсим чрез чувствата, средата или хората, работата, нещата, към които имаме усещане за принадлежност. Ще сме особено чувствителни към отношението на околните към нас и нашите лични потребности. А себеподобието не се изразява само в човешката ни природа. То се изразява и в духовната му същност на природа, която я има и в човека, но има и отношение към всички живи същества. Майчинството пък не се изразява единствено в това да родиш и отглеждаш деца, а в чувството ти за съпричастност, грижа и нежност към всяко живо създание, било то човек, животно или растение. Характерна черта на знака и за хубаво и за лошо, това е категоричност. Кардиналните знаци винаги засягат и говорят за качествата. Затова през този период забелязвайте какви качества притежавате, развили сте някакви и какви трябва да развивате. Защото качеството се отнася както за хората, така и за нещата и за природата. Слънцето в Рак ще е в съединение с Венера и Меркурий, което има добро, положително влияние върху нашите сетива, мисли и чувства. Точно в любовта, намеренията и връзките ще има кардинални условия или решения. По отношение на здравето са възможни стомашно-чревни проблеми, хронични възпаления, повишен апетит, проблеми с отделителна система. Силните емоции като цяло могат много сериозно да нарушат хормоналния баланс. Кристали и минерали, подходящи за периода, това са аквамарин, гранат, смарагд, розов кварц, планински кристал. Тези, които си имат кристална вода, да я използват сутрин. Подходящите цветове за този период са в тъмно-синьо, винно-червено, оранжево и перлено. Те спомагат за балансиране на психоемоционалното състояние и интуитивно разбиране. Подходящи аромати, които можете да прибавите: аромат или етерично масло от здравец, евкалипт и ветивер. Аз съм Даниела Ангелова, астропсихолог,